И да, здравейте ютубери, аз съм The Shadowhex и днеска ми дойдоха новите слушалки и мишка. Ето е мишката. Hama Gaming Mouse. Не знам какво очакваме, не съм я отварял и нека да видим. Да, това е мишката. Хубава е. На мен много ми харесва, сега ще я разпаковам. Вижте така, ето така ще става за малко камерата. От тук, ето тук има на цял дизайн. Сега ще ви покажа. Така, тя свети, но сега в момента нямам достъп до лаптоп, защото този компютър, който тук виждате, този монитор, си мислите, че има компютър, но този компютър е разварен и не работи. Така че нямам достъп. Нека да пробваме да я извадим. Аха, значи от тук трябва да я фана. Окей. Как е? Се пъхнали тия хора. Опа, скъса кутийката. Ето, това е буклук. Уау. Значи. Да, ето е мишката. За сега доста ми харесва, защото тя е с така. Значи, ето тук. Да я покажа по-подробно. Това е самата мишка. Тук има, това е поставка за палец. Тук е за да се сменя DPI-а. Има 3400 DPI. Тук свети в синьо. Ето е мишката долу, Hama. Тук свети в синьо. И ето тия тук прозират и свети също тях синьо. И да, добре. Сега е тук ще сложим мишката. Да, забравих кабелчето. Много е готино. Чакайте да фокусирам. Вижте колко е готино. Да, това беше за мишката. Сега за хедсетовете. Те са на Canon, стерео са, за игри става, за всичко стават. Пише специално. И чакайте пак така задръжте. Само да почиста, да махна тези буклуци, джойстици. Добре, мишката тук. Ги вземем. Отваряме ги. Така. И да видим. И да, ето ги слушалките. Сега, това са слушалките, които ги очаквах. А мен ми харесват с кожени. Ето тук пише Canon. Ето го говорителя. Ето пак регулират се, както винаги си знаете. Това е старата мишка. Старата мишка. И така. Надявам се да ви харесват. Да, забравих. Тук за увеличаване, намаляне, заглушаване, спиране на звука. И да, надявам се да ви харесат. Ако не